Здравейте хора, типа малко Е, ферна. един маратон ги готвихме Да, и приятелна, който направихме ето това, той има путен също като мене, така че не се притеснявайте. да, и сега ще почваме да поставяме тикви. Да, надявайте се да работи. Слагай навсякъде. Сега те дано почнат. Да, почнаха. По Ендър Драгонър! Аз защо не можеш Те се целят сами, май. Не изцелят ендърмените, дай да... Но. Той изчисти почти всички. Кой? Където бе? Ендър Драгъна. Аз съм оставила една хула за хилване негова. Да. Знаеш какво? Ще пробваме това да му стане. Какво? Е това. Е така. Правя една хула, слагам тикчи, бия ги и те падат. 8. Трябва прави много голяма, защото ще умрят от пол демидж. Те не умират така. Ние на колко наспамихме? И за какво ги събирахме тия тикчи? Аре, защо не целят? Седат като олигофрени. Олигофренски. Олигофренско събиране сега. Я. Целят го. Как ли мина през мене? Целят го. Ма аз съм оставил една кула за хил, исках да я запазим, ама няма. Явно. Бум. Боже. Си запоставя това, бе. Защо още не сме го били? Защо резултата му изчезна на времето? Май те ми помагат. 1 час и половина и 40 и 60 някъде там епизод се изгуби в нищото, защото ни е свършила паметта, но... Да. Това беше най-тъпото нещо. Но сме фейлнати. Той Ендър Драгън само ги бута. Трябват ми стрели, аз нямам стрели. Имаш някаква стрела? Ти нали имаш инфинити? Да, ама нямам нито една стрела. То умрях, Ендър. Може ли? Да. Къде си? Без исках целих дракона. Аре бе, това кога ще го щупа. Ти къде си? Ето са. Ти знаеш ли, че дракона май не може да чупи сняг? Сега ако това ми го кажеш просто... Но то май ще е аз го наведнъж го убих с Ендър големи. Май свалена. Добре, къде си? Порта си. Аре, позволено е. Клипа ще ни го прости. Не, позволено е се портваме. Колко си го целил? Добре, аре сега да помогнем малко. Че скоро няма го убият. Както гледам. Някой май го убия. Колко темите са му взели, бе, човек? Не мога видя в момента. Но напълнихме Ендър снежи, човек. Как ще го биваме, после не знам. Ще пуснем ендърмените и ще умрат. Да. Спряли сме ендърмените само да ви стане За да е по-интересно. Да. Не е чак толкова си интересно, но пак... Ендърмените щяха да убият. По-интересно си е така. Да, по-интересно от обикновеното, нали? Няма да целиме дракона. Няма да го целим. Няма ли? Няма да го целим. Той е това, маха сняг. Не се разхождат. Не ги спами на едно място. Що? Защото не се разхождат. Трябва да ги наспавим с целия енд. Добре, че взех повече блокчета сняг. Ти ми викаше да взема. Аз съм взел много. А тиквите свършват. Събрахме 3 стака тикви, хора. Да. И ги използвахме за 0 време. Вау. На всеки край има по такъв. Снежен човек. Това мисля, че до сега не е правилно да се биете снежни човеци. Не, 100 случая е правилно, ама не сме го виждали. Аз съм виждал с айрон големи. Аз имам още 19 тикви. И аз имам 19 тикви. Аз имам 18 стига. И аз имам 18. Топия ендърмен. Ей, искам само веднъж го цела. Не го. Ето,
Клипа може малко да се ускори. Или не? Аре. Това си е забавно. И без това се изгуби. Аз малко спидна. Това ли? Не, изпих си спида. Изпи си спида. Да. Ма знаеш какво? Трябваше да ги направим такива, да се ткот на земята и да ги сплащам. Гледай, бият го! Трима го оцелиха. Пъма накара, когато ми свърши всичко и аз ще почна да цела. Не, няма го целим. И епизода вече го измислих. Снежни човечци vs Драган. Ендър Драган. Да. Ще напишеме 200 снежни човеци vs Драган. Това е. Да, те си видяхте около 200. Да. Ей сме ги наспамили навсякъде. Интересно ми е как не лаги сървъра. Нали навсякъде има. Половината част вече е в сняг. Сега. Може да го целим само единствено с снежни топки ние. Аз колко снежни топки трябва да имам. Не си взех лопата и да напълнуям диамант и желязо. Давай, прави диамант на лопата. Диамант и желязо, намерихме пирамида и в един от частите от Стронгхолда. Гледай просто тук какво става, човек. Гледай какво става навсякъде. Да, в Стронгхолда бяхме намерили 2 диаманта. Те направо му изпиват кръвта, човек. Аре ще го цела веднъж със стрелата. Направо... Навсякъде са, брат. Тоест, направо си побърка. Как човек да припари? Може да го бием само с меч и с снежни топки. Толкова е страх да припари, човек. Наистина, аз не съм го видял. Ще бъде яко в бъдещите версии да направят да може яйцето да се излюпи. Когато, примерно... Ама то го има на мод, има го на мод. Какво? Има го на мод, обаче за 1.8.3 няма модове. Аз не знам защо тия блоковете, снежните блокове не мога да ги направя на бау, на топка. Защото трябва да ги сложиш на земята и шупиш. Имаш ли дърво? Да. Кърча! Един как умря. Не ставай така. Къде си, бе? Вижда, ето те. Ето, дай дърво. Нямам никакво. Айде. Ще убия. Оцели го няколко пъти. Честно казано е по-ефективно. О, той дойде. Още ли снимате? Да, намерих. Пиеме Ендър Драгана. Спалнахме 200 стоколя в Ендър. Да. Имаме неочакван гост по скайп. Видеото. Да, по скайп и по видеото. Но нищо. Ела, тук ще чупа главичката. Айде, няма да ви... Чиста точка, защото просто не мога да издържам. Да. Не. Ела, тук ще... сериозно ли го пиех с брадата? Значи как се крие Бозго от снежните човеци? Ти още ли спамваш, бе? Не, аз ще си пусна на геймод да си взема една лопата. Не, това е без чит. Камен. Айде, ако ми взеш мен. Ще си взема 2 дърво и ще си направя една дъма лопата. Добре, аре. Ма ще ми дадеш малко. И на мен да го цевам, защото е по-ефективно с снежни токи, често казано. Ето ела, ще дам половина. Извършна. Ето ти крафтинг. Благодаря. Опа. Ето ти диамантче. Диаманти. Тия 2 диаманта, където ги намерихме, ще ги... Стронгхолда ще ги използваме за дракона. Да, специално за вашите... Тяхта собственото има оръжие. Лагна ми! Диаманта изчезна. Верно ли? Диаманта изчезна. Ето си едно еро. Но! Сбогувах се. Батпешо! Здравейте, аре. Сега ще го бием. Сега ще го пречукаме, сега ще го набем, сега ще му запушим газа с топка. Нали? Къде? Мои слуги, дайте повече сняг!
Еми, те са наслагали всичко с Дали него. може да го убием с нежни? И още по-то ще го убива с нежни топки. Но ударих си Ендър Драгона с лопатата, аз не го виждам. О, направо. Ай си изпия стренда. Направо. Уй, бием газа. Стана като Картечници. Като Нали, бе? в Майнкрафт Алфа сме, човек. Аз ще попала още малко, е. Виж. Къде отиде този? Къде отиде този страхливец? Там. Там. Пребихме го! Е, това е. Блокчета. Да убиете Ендър Драгън Аз с ще нежни се топки. по-високо, аз ще се кача по-високо. Ще изчупи блока, ще умреш. Да ми дреме. О, ще гледа смъртта. Страхлите, бе, страхлите. Имам могъща платформа по моята. Няма да спираме клипа, съжалявам, ако умреш, умираш. Няма да има малък фейл, ще има голям фейл. Ама и аз съм с тебе. Ти как така се качваш, бе, човек? Къде е този? Идва се нас. Целият ми монитор е в семки, не мога да видя нищо на монитора си. Не, падах! Портни са. Ще Не, направим ти това. направи... Укрепление. Къде? Страх ме, човек. Страх ме. Ще ме бутне, ще умра. Няма, бе, човек. Няма. Спокойно. Той не мога да чупи сняг. Може да щупи снега. Още няколко пъти ми мина през снежната стена и не успя да я щупи. Арбе. Аз паднах сам. О, боже. Тъпа. Събери малко сняг и се телепортирай. Аз имам блокче. Ама блоки се не могат. Защото тук има малко сняг, нали? Да. И в нас имаме малко. Къде е то, Ендър Драгън? Ето го ще разруши долу. Къде? Да, разруши. Да, това го разруши долу. Това го разруши. Аз няма да слизам. Ще игра като маш. Ти като Ще играеш като той пъсък. бяга, човек. Ти като го целиш, той бяга. Ма къде е това? Бързо, цели, ще ни свали. Не го пребихме, бе. Чай, аз ще направя още едно укрепление. Обръщай се. Ах, то се. Цели го. Ако по-така на често ни идваше, е по-добре. О, щурхливец. Тук ще направя базичка, аз тук ще си Това е живея. тази база, бе. Аз ще си живея тук. Аз не база. Ники, още ли е тук? Не, той каза, че няма. Айде! Проби долу. Той каза, че няма да ни нахалства. Аре, изправи се срещу мен, бе. Свършим ли? Взимай, тук ще ти построя. Взимай. Ще умря. Взимай. Откъде те взимам? Троши, тук има сноублокчета. О, да, бе. Е, точно то. Ето съм ти наредил. Добре. Къде? Аз ще живея тук вече. Край. Но то не е местоположение, Енда. Ще ходя, ще взема малко листенци и ще го направим. Тук е малко по-живо. Абе, то колко пъти се обърне, бе. То го насрах. Гледай го, бе, сакате. Свършиха ми сното. Да. Трати блока. Абе, сега чупи! Е, това го щупи, е тук. Добре. Опа. Нищо, кара, имам още един стак. Айде, ломе. Аре, Маш ли си или си? Страхлите, бе. Страх го е, гледай, страх го е. Страхливец, чакай, не си. О, този епизод. Човече, направи нещо. Аре, ломе. Страхливец. Е, ти още блокове. Чакай, ще ги нареда. Добре, разпадаш ми пасичката ми! Спокойно ме ще оправя. Не оправи си! Не помисли, че падна. Съжалявам. Пасане! Каче! Аз съм познат Ендър Драгън, бе. Аре, моточите! Чакай, его, ще го целя с това.
Я цели го. Муж! Чачи на мен. Ай, шеф се първо. Ще го убиваме, ще го убиваме. Аре. Това. Аре, ще не го целиш. Свършиха ми даже и двете допълнителни топки си изкарчи. Това ми да признас, бе. Аз го ударих с лопатата. Ударя го по тиквата с тази лопата. Няколко хита, човек. Ще го убия. Сериозно ли? Айде! Това ще най-забавният клип в историята на клиповете. На убиването. Аре, що се връдна, бе? Ще го бия смеше с братата, братвето! Убих го! Спарта! Аз го убих с братвето. Се. Експито! Чакай, мърди се тук, ще се телепортираме. Добре. Как стана в земята, бе? Къде всичкото е експира? Къде наистина всичко? Къде е експито? Къде е яйцето? Ето. Значи сега виж. Той... Отдолу слагаме торч, знам. Знам как се взима това яйце. А защо не ни даде ачивмента? Тъпо нещо. Тук се трудихме. Defeat the Ender Dragon. Яйцето е Defeat. човек. Аз бях... Чакай. Кое? Защо? Добре, аре. 3, 2, 1, скачаме. Скачаме на 3... някакъв снежен човек. Да ги бутаме. Не. Ще се спавнат при нас. Че Ще тук ще стане. Хора, малко беше фейл. Ще скачаме след 3, 2... Аре. Не сме го защитили. Това си... Ей, бе, Кире. Стигме до Achievement the end. За 5 епизода превъртяхме Майнкрафт. Това е просто. Ако гледам човек, дето го първах в първи епизод за няколко минути, спава се в снежен байон, намира тикви и го бие с снежни топки. Да. Тая портал към Недъра с кофа вода и кофа лава. Това е просто да си хард. Това съм стата си. Явно това това ще е the end. Ти къде си, бе? За теб. Ти 7 на яйцето. Искам да го спална. Ела си го сложим тук, за наградата. Чакай, къде ще го сложим? Тикмата си взимаше като вземеш яйцето, а не като скочиш в портала. Вече е с портала. Всичките ни тикти. Тя сложа нашите кирки. Това беше добро. Знаете, че този маратон е толкова кратък. Да, губи ни се 1 час, айде. Няколко. Някакво, айде. Свършила ни паметта на C. Така е. Там сложихме да снимаме на D. Такъв е живот. Това сме направили. Тук всичко сме направили. Стига замерва. Щяхме да правим тук някаква градина, ама то само за тази градина да продължаваме. Не. Това ще... Нямаме материали за градината. И аз без да искам си метнах шнола в Недъра. Шнола ли? Шнола. Има овца в Недъра. Ходи я виж. Тя е с наши приятели пигмени. И той е черновска. Зомби овца. Бегай. Хора, това ще е от нас. Дано ви харесва нашето много дълго оцеляване.
Не се връщай в Overworld за малко, моля. Добре. Клипа още е пуснат. Абе? Ма нямам клипка, ще я кажа. Нямам кирка. Ще вземе да се закопа тук. Трябва да чупа. Мога ли вече да влизам? Не. Арде, не ме държи. Сега ако щупиш портала, просто те убивам. Не, спокойно. И това е идея, но няма да направя това. Като за края на тази поредица... Няма да е края, бе. Ще има поне 100 епизода. Ще има 100 епизода, да. Кой ще правим? Как пиеме по кафе на масата ли? Да. Да, това ще е велико. Ще има първа, 6-та част, нали, от това. Как се дига чаша. Втора част, как се сяда. И Така ли ще ни е? трета, не може да се пие чай в Майнкрафт. Давай, влизай. Тя ще... после... What? Метно си. Следващата част. Да теглиме пугин, за да пиеме чай. Теглиме мод за да пием чай. Да, трябва да изчакаме да излезне едно бебе обаче. Fuck you. Ще те убия. Как сега си пробия път? Не знам. Аз си оставих да имат крихте вътре в честовете. Защо си остави? Но си има и друг начин. Здрасти. Има си и друг начин. И там имам следят на себе спокойно. Има и друг начин, спокойно. Ай, сериозно ли? Не. Да, подай ми кирката, бъди добър, бъди добър. Гледай го. Аз ще освободих място тука. Бързо, чупи. Аре бе. Това се щупи, аз се пенсионирам. От клиповете. Бързо. Аз значи го правих, човек. Чай си чупа обсидиан. Колко бързо чупа обсидиан, няма да представя. Това е с моята кирка. Да, бе, с твоята кирка, точно. Щата целя. Лагна. Я влез в ледера за малко. Аго? Аре, това ще от тази епизода, че стана много дълго. Каква мизерия. Хора, малко ще се полигава, след това тия неща ще ги махнем, обещавам ви, просто искам малко се полигава. Ще се полигайме малко, така малко мизерия да направим. И това ще е от нас, може да има и още епизоди, може да спрем край вече. Да слушаме един край. Това ще е от нас. Хайде, че... Не, чакай, стой, не, чакай, дай се полигавам малко на геймод. Да снимаме? Да, бе? Не. Аз нямам, вече съм на геймод. Тогава това ще го издържаме. Ми хора, очаквайте епизод, когато правим някакви свежи неща на геймът. Айде, чао. Не може. Опа.